Свалете знамената, минава генерал Вазов, победителят от Дойран. Така е посрещнат генерал Владимир Вазов от своите противници в Англия. Как се стича животът му, за да се стигне до този момент, запечатан в световната история, ще ви разкажа в това видео. Владимир Вазов е роден на 14 май 1868 година в град Сопот и е осмо дете в семейството на Минчо и Съба Вазови. Негови братя са патриархът на българската литература Иван Вазов, генералът от инженерните войски Георги Вазов и българският политик, юрист и дипломат Борис Вазов. През 1877 година, когато Владимир Вазов е на 9 години, Сопот става сцена на битки между населението на града, членове на Сопотския частен революционен комитет с председател Хаджи Гьока Павлов и местният Баши Бузук, подкрепен от редовната турска армия. Въстаниците успешно защитават Сопот до 25 юли 1877 година, когато в боевете се включва Кемал Паша и неговата артилерия. На този ден турците влизат в града и го превземат. По това време е убит бащата на Владимир Вазов, Минчо Вазов. Тези събития налагат Владимир и семейството му да търсят убежище в Пловдив. Но след като османските власти разбират за бежанците, ги заточват в Араповския манастир Света Неделя, намиращ се в близост до Асеновград. След освобождението на България, Владимир Вазов живее известно време в Стара Загора при брат си Кирил, а след това в Пловдив при Иван Вазов. Когато през 1885 година избухва сръбско-българската война, 17-годишният Владимир Вазов се явява пред наборна комисия, за да бъде записан като войник. Поради младата му възраст и факта, че четирима от неговите братя са записани във войската, той не е приет. През 1886 година, след като завършва 6-ти гимназиален клас, еквивалент на днешния 10-ти клас, Владимир Вазов е пред Софийското военно училище. След завършването на военното училище, пътят му преминава през Шуменска 3-та полска батарея, 4-ти артилерийски полк, 5-ти артилерийски полк. Преминава обучение във Франция и Русия. На 12 април 1912 година е произведен в чин полковник. По време на Балканската война, полковник Вазов командва 4-ти скорострелен артилерийски полк в първа пехотна Софийска дивизия. Войската му достига турската граница и се насочва към линията Одрин-Лозенград. Участва в битките при Гечкинли, Люлебургас и штурма на Чаталджийската позиция. За заслугите си по време на конфликта е награден с орден за храброст трета степен. Най-големите успехи на Владимир Вазов са по време на Първата световна война. В началото на войната е назначен за командир на 5-та артилерийска бригада, с която взема участие в битката при завоя на Черна. На 1 март 1917 година е назначен за командир на 9-та пехотна плевенска дивизия, която заема позиция в участъка на река Вардар, на изток от Дойранското езеро. Полковник Вазов отдава изключително значение на укрепването на позицията и усилията му не са напразни. В рамките на 4 дни, 22-26 април 1917 година, по българските позиции са изстреляни между 70 и 100 хиляди снаряда, но пробив не е осъществен. По време на конфликта Владимир Вазов е повишен в чин генерал. Боевете, които се провеждат на 16, 17 и 18 септември 1918 година, са последните от Дойранската епопея. Срещу 9-та плевенска дивизия, състояща се от около 30 000 души, са хвърлени английски, гръцки и френски дивизии с числен състав над 75 000 души. Превъзходството на противника е многократно. Започва и газова атака. Генерал Вазов изрича фразата: трябва да победим или умрем. Друг избор няма. В резултат на ожесточените боеве, съглашението губи над 11 500 убити и ранени, а България 1736 убити и около 1000 ранени войници. Въпреки че генерал Вазов и неговите смели войници удържат победата при Дойран,
България губи позицията си в добро поле и генералът получава заповед за отстъпление. Битките при Дойран остават значим отпечатък в световната военна история. Английският премиер Ллойд Джордж пише: никоя война англичаните не са давали наведнъж толкова много жертви, както при Дойран. Ако искате да направя видео за битката при Дойран и да проследим пълната хронология на събитията, се абонирайте за канала и напишете коментар. Гарантирам ви, че се заслужава. След войната генерал Вазов се демобилизира. През 1926 година става кмет на София. На поста остава до 1932 година. По време на управлението му са изградени Рилския и Витушкия водопроводи, а София става една от най-зелените столици в Европа. През 1936 година английските ветерани канят своя достоен противник, генерал Владимир Вазов, да присъства на честване по случай победата им през Първата световна война. Посрещат го с уважение и почести. В парада вземат участие 3000 военни и 200 бойни знамена, а когато се явява делегацията на българина, лорд Минг заповядва: свалете знамената, минава генерал Вазов, победителят от Дойран. Генерал Вазов умира в дълбока бедност на 20 май 1945 година в ловешкото село Рибарица, където е интерниран от комунистическата власт. Погребан е в Тетевен, а на гроба му е поставен само един дървен кръст с името му. Впоследствие гробището е ликвидирано, а костите изхвърлени. Неприязанта на комунистическата власт спрямо генерал Вазов се дължи на факта, че през октомври 1922 година той и група офицери от запаса основават Български народен съюз Кобрат. Съюзът е основан с цел съпротива срещу земеделския режим и борба с комунистическото движение. През 1923 година съюзът участва в потушаването на комунистическият метеж. Въпреки че животът му завършва в изгнание, а тримата му сина са преследвани и съдени от комунистическата власт, генерал Вазов остава едно от най-ярките имена в българската военна история. Подвизите му се помнят и до днес, не само от България и съюзниците ни през Балканските и Първата световна война, а и от неговите противници на бойното поле, не успели да го пречупят. Ако видеото ви е допаднало, го харесайте и се абонирайте за канала. Коментирайте личност или тема, за която би ви било интересно да разкажа.